хора, и днеска ще отидем до Димови, за да си купиме лава бер. Само лава бер! Само идиоти като тебе. И да. Хора, сложете лайк на това видео и се абонирайте за канала, ако ви харесва. И да станем 1000 абонати. Да, аре, ако имате време, най-много след 5 дни да стигнем 1000 абонати. 1000! Да, и ще стигнеш това. Да. Как се казваше това? Плей бутона. Да, и ще направи първия си плей бутон. На 1000 не, това май ще бъде на 100 000 или на 10 000. Не на 1000. Получавам първия си. Да. На 100 000 Не първия е на 1000. Защо ме на 1000? Аре да стигнем 1000. И после ще... И като му пристигне плей бутона, ще направим видео. Да, как И за това канбоксваме. се абонирайте за канала и служете лайк. Как боксваме плей бутона? Плей бутона ми, който ще бъде мой. И ако не гледате моя канал, Алекс Джуниор с една червена кола. Или Black Pro Gamer. Да. Или Black Pro Gamer, няма как да не сте го гледали. Уникален. Да, уникален е като мене. След 2 или 3 минути отиваме в Димови. И сега дюнери. Сега ще ядем дюнери, няма да ядем. Те не ги слушайте, те са дебели. Алекс, не само дюнери, прякора му е Алекс Дюнер. Не, Алекс Джуниор. Хора, Алекс Джуниор. Алекс Джуниор, бе. А? Да, лава бер. Много са прости. Да купят лава бер. Аз няма да си взимам, ще струва 30. Аре хора, отиваме за лава бер. Чао, Алекс. И сега отиваме в Димови. Да. Айде, лава бер! И вчера, чуйте хора, вчера Мишо и Вертиня са били в най-крипи къщата в цяло Сарафово. Алекс, имаш ли си гадже? Защото ако си нямаш, може да ядеш 2 дюнера. Не, имам си да спокойно. Ей, ми добре. Аз имам 2. Аз си нямам, то се разделих с едната кучка. Знаеш ли що? Защото нямаш какво. Еми, по-добре са малко да ме оставят тъп жените на мира. Окей. Дами господа, в лава. В съдито няма лава бер. Как така? Да, сънито няма лава бер, то... Капибара има тук. Кой иска лава бер? Да. Най-добрите ютубъри. Да. Хора, гледайте ме най-новия шорт, където казвам как можете да влезете в The Backrooms. Да. А утре ще направя още една част на The Backrooms, където ще ви кажа за какво ще стане, ако убиец влезе в The Backrooms. Да. И последвайте канала на Спид. На iShort. Чакай, къде е Алекс, бе? Той да влезе в The Backrooms, бе. Ей, да сте влязли в The Backrooms! Ей! Помислих си да не сте влязли в The Backrooms, бе. Така. Беги, бе, пресичай. Така, хора. Мане, пръстите ми са. Но... Така. Мане!
Изоставени са, да. Който иска да... Влизаме в магазина сега. Да. Да. Ще се видиме после. Хора, няма лава, бе. За жалост. Но на следобед ще има лава, бе. Така че очаквайте в следобед. В 4:30 ще дойдем пак. Да. Така че се абонирайте за канала. И ако не сте гледали Алекс Джуниор, се абонирайте за него да стигнем поне 20. Да. И от мене. Бай!